И какво става YouTube, аз съм взел се. Сега правя клипче в EnderGod как да си направим инвизибълка. Значи трябва ви брадавица, златен морков, ферментирано око на паяк и редстоун. Добре. Първо слагаме брадавицата и чакаме да зареди. И само да кажа, да, огривахме, имам много хоме. Взеха ми всички работи, плюс това и фулките. И така ще вече ми е от 2-3 седмици. Ето как съм се развил. Доста фулки съм събрал. Но това не е важно. Така, сега слагаме златния морков. Така. Сега става на Night Vision и слагаме окото на паячо. Така. Сега слагаме и Redstone, ето Invisible и сега слагаме Redstone и стават за 8 минути. Така, и това беше от мен, дами и господа. Дано клипчето ви е харесало. Ако съм ви помогнал, оставете коментар, абонирайте се и харесайте клипчето. До следващия клип и чао!